Нямаш никакви ядове. Пращай. Много е тъпо да знаеш дядо Коледа. Много. Не искаме. Дядо Коледа. Знам, че носиш подаръци, дядо Коледа. Специално се чувствате, дядо Коледа казва. Дядо Коледа. Дядо Коледа. Добре, дядо Коледа, благодаря ти. Еми, колко часа ще дойдете? Значи да ви чакам с шаната вънка, така ли? А? Няма проблем, дядо Коледа. Тук имам един приятел, казва се Здравко, иска да ти попита нещо. Чакай, сега и дам телефон. Ай, конушчу не има. Солена не е след това, конушчак са. Тук даже жегът иска коледарки, бе. Konuş o söylese. Seslerse. Canıma elini kapama. Bak. Бабо,